my brain to think of a name to give to this tune, so Barry can croon, and maybe old Bing will give it a fling, and that'll start everyone humming a thing. The melody's dumb, repeat and repeat, but if you can swing, it's got a good beat, and that's the main thing to make it complete, 'cause everyone's swinging today. So we call it Opus One, it's not for Sammy Kay. Anthony could rock it for me. There's never a doubt you'll knock yourself out whenever you can hear Opus One. My brain to think of a name to give to this tune so Barry can croon, and maybe old Bing will give it a fling, and that'll start everyone humming a thing. The melody's dumb. Страхотни сте, страхотни сте, уважаеми зрители. Танцът, който видяхте, се нарича суинг. Явор и Стела, здравейте, са първите инструктори по суинг в България. Точно така, вземи си микрофона. Още сте много уморени, обаче да ми кажете, що за танца това? Суинг, има и друг термин за суинг. Други неща се правят. Суинг е стил музика, а танците, които се танцуват на суинг, са много. Вие сте първи. Танците, които се танцуват, сега ще ми обясните малко повече за това. Но ако искате да седнем заедно при вашите колеги, защото с нас са и диджеите Павел и Димитър, които организират ретро партията в България. Всеки месец, нали така? Да. Здравейте, момчета. Здравейте. Павел и Митко. Здравейте. Заповядайте. Кажете ми сега, що за нова мода ретрото се завръща? Суинг партитата са направо мания напоследък в страната, нали могат да кажа така? Да. Вие организирате такива суинг партита. Кои сте вие? Ние сме, Митко и аз сме The Smugglers Collective, така се наричаме като The Smugglers Collective? Точно така. The Smugglers не са ли контрабандисти? Контрабандисти, точно така. Да. Контрабандисти, защо? Каква е вашата любима контрабанда? Любимата ни контрабанда е свинг музиката. Свинг, и културата и въобще цялата тази атмосфера от тази малко позабравена епоха, която се започва да се връща все повече и повече. Повече. Каква е свинг културата? Митко? То е много общо. Те са много неща. От като се почна дрехите, музиката, танците, изобщо едно цяло усещане за тази епоха от 20-30 години на миналия век, през войната и че до ден днешен. В общи линии, наистина, главните елементи са музиката и танците. И какво? Явор и Стела са ваши треньори, които идват на вашите партита, за да обучават такива като мен, които нищо не могат. Общо взето, да. Браво. Това е хубаво. Да, интересно. Истината, по време на партитата не провеждаме курсове, провеждаме ги отделно, в зали за танци, с паркет, с огледала. А на свинг партитата отиваме да покажем това, което сме научили. Да, изглеждат много впечатляващо тези танци. Казвате, че тази култура се завръща. Защо сега? Той има един... Извинявай, кажи. Има от... Наблюдава се общото в цял свят от 10-ти години насам едно възраждане въобще на винтидж... На винтидж културата, на музиката от 30-те, 40-те, 50-те години, нали, по някакъв път с модерни елементи, които са включени вътре. Хората започват все повече да се интересуват от какво е било, какъв бил живота, музиката, модата преди 60-70 години. И според мен това е малко съдържане на кръговрата въобще във всичко, да. Нали, в света. Модата, нали, се върти всичко. Всичко ново е добре забравено, старо, нали, както се казва. И сега е реда на свинга, явно. Да, има и още нещо, което напоследък си мисля по тази тема. Свинга е много жизнерадостна музика. Да. Свинг танците са много жизнерадостни. Може би ни липсва нещо оптимистично, нещо зареждащо, нещо, което да ни вдъхновява. И така се появява свинга. И за това има такъв глад, буквално мога да го нарека глад за този тип емоция, която дава именно тази музика и тези танци. Вие
вие правите така, че на тези партия да има гримьори, фризьори, така че наистина стилисти, вероятно, така че наистина да връщате вашите гости в 30-те и 40-те години на миналия век. Стремим се колкото може повече да им покажем ние какво представяме за тази епоха, на хората в залата им предвид и колкото по-лесно е за тях да влязат в тази атмосфера, толкова по-добре и за нас самите и защо за цялото събитие като едно цялото. И наистина им остава, на хората остава един страхотен спомен за тази вечер и я усещат като нещо наистина специално, а не като поредната вечер, в която са излезли на клуб. Да. Да. Ти даже си облечен по такъв начин и очилата ти са сякаш преднамерено. Общо взето всички се стремим максимално така да се доближим като и като външен вид и въобще като поведение, вероятно, защото танцът те води до определено поведение. Стойката се променя, когато човек танцува. Стели, каква е твоята любима визия, когато става дума за суинг? Удобна. Очевидно. Да. Ами, тъй като аз няма вариант, в който да слушам тази музика и да не танцувам. Ако случайно ми се случи, не се чувствам щастлива и бягам бързо. Най-важното за мен е дрехите ми да са удобни. Обаче, много харесвам модата от 30-те, 40-те и 50-те години на миналия век, тъй като тя позволява на жената наистина да бъде женствена. И в същия момент не е твърде строга. Точно каквито са били и разбиранията тогава. Твърде женствена. Това е думата, която определя цялата тази епоха. А защо обаче прическата ти е толкова модерна тогава? Не ти защото съм дете на моето време. Да, точно. Все пак. А мъжете също имат подчертано различен стил и подчертан стил за времето, за което говорим. А не е просто един костюм и вратовръзка. Да, визията общо взето е цялостна. Нали, всички детайли са важни всъщност в изграждането на един такъв стил. Не е достатъчно, примерно, да се сложи риза и вратовръзка. Има много, нали, много характерни прически са носени тогава, аксесуари, внимание за детайла, примерно, лъснати обувки, кърпички в джобчетата. Въобще, нали, дребни детайли, на които хората в момент, нали, в сегашната мода не обръщат чак толкова много внимание, но наистина са нещо, което създава наистина едно хубаво настроение и усещане, което ги носиш. Тъй като цяло крайките на мъжките костюми по това време са карано различни от тези, които имаме в днешни дни. Откъде си намирате костюми тогава? Еми, или си правим по поръчка, или от време на време изникват от някакви винтич пазари. Дядовци, баби също много помагат. Знам аз, че носите вие костюмите на дядовците и на бабите, ще си признаете. Много добър източник на дрехи. Да, напоследък се провеждат и винтич пазари. А, така ли? Къде? Ами, всъщност, сега се случи втория такъв. Той е организиран от българския портал за рокабили и винтидж култура и се проведе в един столичен клуб, няма да кажа сега името, и продължи след това концерт на гръцка група, която свири музика от 50-те. Сигурно било днес. Много интересно. Да, беше чудесно и всъщност даде възможност на много автори да се изявят и да достигнат до по-голяма аудитория от хора. Издахме ранен шанс, че всъщност винтидж културата много се разраства и не само в дрехи музика, но и в много елементи, всякакви обекти се продават. Всъщност нещо, което е много характерно за времето, което на нас ни е толкова любимо, е отношението към детайлите, независимо в каква сфера на живота. И това е нещо, което пък липсва в днешно време, тъй като всичко го има в мола. Да. Малко или много ние сме жертва на масовото производство. И е хубаво, когато се получиш нещо, което е уникално, твое, някой го е направил с любов. Ръчно изработените неща са много ценни общо взето в този стил. В този пластмасов свят говорихме за барбите от началото на предаването. Дрехите са уникати в по-голямата си част. Правят се една бройка, която е една единствена и човек, който е носи наистина, знае, че носи нещо наистина оригинално. Появяват се дори интернет сайтове, които започват да предлагат такива елементи, наистина, детайли, откъдето може да си ги купиш. Да. Rockabilly.bg, примерно, е един такъв сайт. Направихме скоро и един блог за свинг танци, който се радва на много голяма посещаемост. Също ще го посетя още този следобед. Виждаме сега ваше парти, вероятно организирано. Къде могат да ви намерят хората, ми кажете?
хората могат да ни намерят общо в голяма част от столичните клубове. Често пускаме в София. Но най-амбициозният ни проект и въобще събитие се случва през месец в един голям близо до НДК, където много често каним и чуждестранни изпълнители, актуални групи, певци, артисти въобще от свинг културата. От свинг обществото, разбира се. И сега на 18 май ни предстои едно много голямо събитие с концерт на една страхотна германска група, цял свинг оркестър. Ще ни посетите за пръв път. Ще танцувате ли? И още как, ние чакаме с нетърпение техните събития, тъй като те са общо взето те са най-сериозният ивент, който се случва за нас, танцуващите и феновете. До този момент. Слушалката добре, чувам, ще танцуваш ли? Ще танцуваш ли? Не, няма да танцувам, защото съм на високи токчета. Явор, имала съм удоволствието да бъде мой треньор за кратко време, да. Така че се чувствам много сигурна в неговите ръце, но наистина е много важна първо загрявката, след това удобното облекло. Макар че операторите много искаха да им покажа Мюнхен, ще кажа позата Мюнхен, не, танцовата стъпка Мюнхен, какво всъщност представлява тя и защо Мюнхен толкова много и се радват мъжете? Не знам откъде идва това име, може би от сферите на акробатичен рок-н-рол. Това е една акробатика, не е танцова стъпка, която е така емблематична за свинг стиловете. Може ли да ми я покажете отново? Да, разбира се. Аз обещавам, уважаеми зрители, че ще опитам да я повторя. Ако ми се стори възможно. Може, добре, може и тук. Или да не се удариш някъде, внимавай. Така, Мюнхен, на вашето внимание, Мюнхен. Така. Ето, разбирам защо искат Мюнхен момчетата. Не, няма да я повторя, уважаеми зрители, заповядайте, седнете. Все пак аз имам да ви кажа заради микрофоните. Не, да, наистина. Не, нещо друго. Ние сме правили тази акробатика с теб, така че мога да уверя зрителите, Мира е много добра. Благодаря много. Правите ли партите от други епохи? Общо взето, за сега сме се съсредоточили върху, върху така наречените swing party, нали, които обхващат общо взето голяма част от предходни епохи, нали, от всичко от 30-те, 40-те, че и до наши дни. Има едно ново проявление на swing музиката, което се нарича електросвинг, което е съчетание между традиционен swing и джаз и блуз и съвременна електронна музика, което е наистина едно много хубаво и модерно клубно проявление на свинг музиката и правим също и електросвинг партията, които се радват на все по-голяма популярност, понеже се насочени към хора, които не са непременно запознати с този вид музика, с тази култура, но това за тях е една вратичка вече към историята на музиката, на свинг музиката. Мите, какво искате да кажете на хората с това, което правите? Че може би не всичко е загубено, абсолютно. Че може би не всичко е пластмасово. Да, абсолютно на 100%. Не хората да се интересуват повече от това, което се е случило преди наши дни. Има много-много интересни неща, има много неща да научим от миналото. И е много хубаво да може да връщаме все повече от хубавите неща, които се случват на времето. Как се промени живота ви, от как се върнахте отново там? Те там са си били. Те не са се връщали. Между двата свята сме. Какво сте по-различни от останалите диджеи? Аз мога, може би аз. Как се изчетли? Защо ви притежих така? Аз явявам така от страната на посетител на техните партита. Има и други свинг диджеи в България, но това, което те успяват да направят запомнящо се и неповторима атмосферата, която създават. Аз не разбирам от диджейство, но атмосферата, която създават, е страхотна. Ще се уверя лично в нея. Надявам се съвсем скоро. Само да ми кажете кога е следващото такова парти. Следващото ни събитие е на 18 май. А, казахме в София. Да. Това е събитието. Реших, че има и някакво по-скорошно. Някакси ми си искаш да кажеш до вечера. С нощ имахме тази. Добре, за това сте толкова заредени, позитивни и страхотни хора. Благодаря ви, че бяхте тук днес и бяхме заедно. Ние благодарим.